Здравейте, скъпи приятели, поздрави от Монте Карло. Традиционните отговори на ваши въпроси ще направим от тук. Като започвам, разбира се, с най-наболявата тема за всички, които обичат Ферари, които обичат Себастиан Фетел. Какво се случва с тях? Какви са причините за проблемите, които очевидно Ферари има в момента? Въпрос на Водо Георгиев, благодаря му за добрите думи, по-скоро няколко въпроса, които са свързани с Ферари. В крайна сметка, изоставиха ли настоящата концепция, не трябваше ли да продължат развитието на миналогодишния болид, който беше доста по-добър? Какви са проблемите в структурата на отбора? Как колата работи с гумите? Всичко това, разбира се, вълнува страшно много хора. Вчера имах възможност да бъда на един много голям брифинг с Матия Биното, новия тим шеф на Ферари. И той говори по доста интересен начин за голяма част от проблемите, които са видими вече за абсолютно всички. Той самия разказа, че след Гран-при на Испания, това, което стана в Испания, практически абсолютно на всички е ясно, че Ферари имат много сериозни проблеми, че изостават, и то в страшно много компоненти. Той говори за това, че Ферари изостават не само като аеродинамика, не само като аеродинамична концепция, т.е. предното крило е елемент, който до някъде намалява челното съпротивление, но заедно с това, в пакет с останалите компоненти на колата е видимо, че не създава достатъчно притискане от една страна. От друга страна, Ферари има проблеми с механиката на автомобила, с системите на окачването, и всичко това заедно води до недобра работа с гумите. Гумите при Ферари не работят по начина, по който това се случва при Мерцедес. И в резултат на тези множество елементи, в крайна сметка колата изостава. Изостава особено много на бавните завои. Себастиан Фетел каза, че когато изоставаш пък на бавните завои, просто губиш страшно много допълнително време, защото постоянно правиш допълнителни грешки вътре в тях. В бързите завои можеш да компенсираш недостатъчно добри качества на автомобила, но в бавните просто си мъртъв. От друга страна, Биното говори и за структурните промени в Ферари. Естествено е, че неговата позиция, неговото отношение към света в момента също е под въпрос, защото той беше технически директор. Сега на негово място реално има няколко души, които са в една нова структура. Самият той обясни, че няма пряк заместник, който да отговаря за техническото развитие на автомобила, и че има няколко различни звена, които трябва да започнат да работят помежду си. Затова той говори, че Ферари е един млад тим. В крайна сметка той е там от 25 години, половината служители са също от много-много години. Но говори за млад тим от гледна точка на това, че структурата е нова и че очевидно трябва да мине известно време, за да започне да дава добри резултати. Тоест те имат проблем и в структурно отношение. Говори се много усилено, още така преди да тръгнем за насам, бях написал, след това потвърдиха тук моята информация, че постепенно структурата ще се променя и в Ферари ще идват нови хора, които вече са поканени. Това потвърди и Матия Биното. Един от тях ще бъде Симоне Реста. Симоне Реста беше главен конструктор на Ферари в последните години. Сега прие позицията да бъде шеф на Алфа Ромео, технически директор. Но Ферари прави всичко възможно, за да си го върне и евентуално Симоне Реста да поеме позицията на Матия Биното като технически директор, за да може нещата да се променят в правилна посока. Със сигурност вече е ясно, че концепцията трябва да се преосмисли. Той не потвърди, че това ще се случи. Особено сега, предвид следващата Гран-при на Канада, нещата ще се променят. Тъй като в Канада скоростта в правите участъци е много важна. Така че ще видим какво ще стане. За сега те казват, не, няма генерално да променяме колата. Стъпка по стъпка ще даде очакваните резултати. Но да видим дали това ще се случи. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро с други теми, които ви вълнуват. А темата Ферари съм сигурен, че ще продължим да бислим и в следващи отговори на ваши въпроси в телевизията и така нататък. Благодаря за вниманието. В нашия сайт също ще има допълнителна информация за всичко това, което става в Ферари.